Приятел, град легенда и история. Преди повече от век и половина, градецът щедро раздал умове и таланти, за да останат в историята българските имена на Софроний Врачански, Неофит Бозвели, Георги Сава Раковски, доктор Петър Берон, Гаврил Кръстевич. Орлите изквръквали, а планината стояла горда и мълчалива, пазеща своята мъдрост и достоинство. И птиците се върнали, но като слави и чучулиги. Преди почти 30 години тишината отстъпила пред орляка млади хора, огласили котловината с песни и свирни. Запищяли гайди, засвирили гадулки, запели медни кавали, задрънкали тамбури. Чевръсти стъпки затупали по кълдъръма и се е влял живот във вените на градчето. Усетили младите очарованието на потъналия в здравец и чемшир площад. Възхитили се на изящността на възрожденската църква. Грабнала ги умаята на галищата светлина, проникнала под широката стряха, типична за котленската къща. И останали тук. Така се родило средното музикално училище Филип Кутев, първото училище за изучаване на народно пеене и инструменти. Началото, като всяко начало, било трудно, но романтично. После на ската израснала тази красива сграда, която приютила голямото семейство на музикантите. Какво ли става с децата през тези 5 години, когато живеят и учат тук? Сигурно от тук тръгват вечни приятелства, първи трепети, пламенни чувства. Едва ли някога се забравя любим учител или дълго обитавана учебна стая? Музиката наистина е магия. Удоволствието от изкуството е най-хубавото нещо. Човек трябва да се премири с ежедневието и да гледа напред. Когато съм сред тях, това става като някакъв, като някое семейство, в което нищо друго не битува, освен музиката. Сега се представя и сцената. Насреща публиката, излизането. Веднага след оркестъра, как би запяла? Да? Мама!
удоволствие да научиш тези малки човечета на изкуство. Годините се редуват, младите хора идват и си отиват. Майки водят деца, а посрещат младежи, изучени на песен и българщина. Развихря се фантазията и дарбата, за да изкристализира духовният екстракт в имената на Теодоси Спасов, Бинка Добрева, Димитър Лавчев, Сашо Райчев, Радостина Кънева и още и още. Училище има една обстановка на творчество, а ако наистина тя я няма, то няма да има една цел. Все пак човек, особено младия, който идва в училище, поставя някаква цел. Дали той ще изгради като само като музикант, изпълнител или като педагог, а може и като творец. Годишен син свири тук, в нашето училище, в извън училищните класове на тамбура. И той казва така: свиря, искам да свиря фолклор, точно фолклор, защото тази музика ме кара да вярвам в хубавите неща. Нещата като в приказките, които могат да се случат на всеки.
На мен ми е приятно да работя тук. Хубаво ми е да се срещам с учениците, да им давам това, което мога, което смятам, че имат нужда. И най-голямото удоволствие е да видя, че резултатите са налице и те са много по-добри не само от мен, но и от много известни изпълнители в нашата специалност. Исках да усетят музиката по друг начин. Исках да знаят те, че няма само Филип Кутев, да усетят по-авангардните автори, защото наистина и те мислят, че нашия фолклор иска да се представи под съвсем друг начин. Има начини по-интересни.
ги учителите, предимно млади хора, които са учили тук, а после след академията отново се връщат, за да научат следващите. А ето и учениците, за които къщата на ската е втори бащин дом. Освен като преподаватели, преподавател и ученик, нашите отношения са малко по-различни. Учениците ни тук са сами и им се явяват какви ли не нужди. Възникват едни отношения топли и сърдечни, които много трудно се забравят и с които човек трудно се раздели след това. Нашите деца са отдалеч. Главното отдалечеността от родителските ти грижи, от дома, ние малко или много трябва да поемем върху плещите си като преподаватели, именно в това училище. А според мен един преподавател, един учител, той не трябва да бъде само учител и преподавател. Той трябва и да възпитава. Трябва да се грижи за децата и малко или много това довежда вече пък до следващите чувства, ако мога така да кажа, това е обичта. Всеки от нас е картината на сгушения в прегръдката на планината Градец, който е врата към големия свят. Някак завинаги остава музиката, която си отнесъл от звучащата котловина.